Здравейте! Аз съм доктор Стефан Стефанов. Това е Петерия. А вие сте майката и лелята. Задина лелята точно. Аз съм Йоана, майката. Добре, а това е? Това е Нала. Нала. И Нала е каква порода? Нала е унгарска визла и е на година и половина. Добре. Хайде сега малко да ни разкажеш сега за унгарската визла. Какво знаеш всъщност за породата? Как реши да си вземеш точно такава порода? Ти си, аз си обичам безрезервно, независимо какво е. Така че... Значи унгарската визла са ловна порода, изключително привързани към своите стопани. Решението да вземем всъщност унгарска визла беше много интересно. Ние сме гледали Ваймарадер до момента, отново така братовчеди на унгарските визли и решихме, че не можем да вземем второ. И се насочихме всъщност към унгарската визла. Прекрасни кучета, много влюбчиви, трудно се оставят самички и вече година и половина съвместно се учим как да живеем заедно. И как върви процеса? Добре върви, все още не може. И лелята ли идва да живее при вас? Лелята е по-редовно вкъщи, отколкото да. И лелята помага в отглеждането малко или много. И така, много е интересно с този тип породи, защото каквото и да си мислим, че знаем за отглеждането на кучета, с Ваймаранери, визли, гончета, си разбираме, че нищо не знаем и че се обучаваме и ние заедно с тях. Това е супер, т.е. се развивате заедно. Да. А всъщност, преди да я вземеш, предполагам, ти си направила проучване, попрочела си малко за... Да, горе-долу почти година. Така си направих едно проучване. Малко проучване почти година. Добре. Маничко. Кратко така. Поразпитах по български групи, по международни. Поинтересувах се за развъдници в Унгария и в Холандия. Са двете държави, които най-много всъщност развъждат, но COVID спря процеса на взимане и всъщност се появи тя от България. Т.е. не дойде от чужбина, дойде от България. Да, намери си ни нас. По-скоро ми казаха за нея. Близки, има едно кучило, отиди висша. Аз бях така малко предпазлива за взимане на куче от България, но в момента, в който ми я дадоха да я видя, и това беше. Любов от пръв поглед. Да. Добре, когато си проучвала всъщност за породата, чела ли си какви са евентуалните здравословни проблеми, които имат? Да, всъщност когато я взехме нея, се поинтересувахме, реално се свързахме с хората от асоциациите на унгарската виза в България и разпитахме за какво трябва да гледаме. Породата има случаи на тазобедрена и на лакътна дисплазия и всъщност трябваше да бъдем сигурни, че родословието, демека родителите нямат такива проблеми. Слава Богу, всъщност хората, които са развъждали кучилото, са направили такова изследване. Първите 6 месеца наблюдавахме и нея и слава Богу, за момента няма. Тоест това е много важно, тъй като аз говоря доста по тази тема, откъде всъщност трябва да си вземете животното. Аз винаги казвам, че е много добре, дори да не е от развъдник, да може да видите майката и бащата най-малкото, да видите те дали има здравословен проблем. В случая така ти си го направила, проверила си. Добре, кажи ми, коя е най-голямата беля, която е правила вкъщи? Добре, тя не прави особено много бели. Значи днес само послушай. Ето не е за предхода сега. Аз наистина мога да се похваля, че нямаме нито един сменен комплект, нито пантофи, нито обувки за година и половина. Но нейната най-голяма беля, която прави, е, че не може да остава сама и лае на вратата колкото време ни няма. Така че оставихме един ден 6 часа и с целият блок ни се обади да каже, че има огромен проблем и че трябва да се приберем. Това е най-голямата беля, която прави. Тоест, това може би да смисъл. Която чисто поведенчески се надяваме да решим съвсем скоро, но мога да кажа с наистина ръка на сърцето, че тя не прави. Да, краде от време на време по някой чифт чорапи. Това е любовта на Нала, чорапите. Но в друг случай нямаме проблеми с... И горенето на моята съквартирантка. Братичката не трябва да живее вкъщи, няма като в нас. Да, но това е. Има някаква специална връзка? Тя си е доста си пази и в момента, в който моята съквартирантка влезе в стаята, която Нала си е заплюла за своя, просто не й позволява да влезе. Чака се Нала да позволи, после може би евентуално човека трябва да влезе. Избирателна пропускливост. Да, абсолютно.
А как седят нещата с гаджетата? По същия начин ли? Аз не знам, Ами, това е преди да си бъдеш Леля. Нала, кажи. Без коментар, явно. Да, в смисъл отговорът беше категоричен, разбрахме, нали, какво трябваше да значи това. Добре, нещо друго, което искаш да ни споделиш така за породата или за самата нея, което трябва, примерно, да имат в предвид хората, ако тръгнат в тази посока, да избират тази порода, какво е важно да знаят, освен тези неща, които изброихме? Това, което мога да кажа на хората, които изобщо са се замислили за подобна порода, е да не се чудят. Със сигурност, въпреки проблемите, трудностите, които има с тях, това е изключително любвеобилно животно, изключително... Както се личи, да. Вече не мога да си представя да живея без нея, но мога да им кажа да имат търпение. С нея има нужда от търпение, постоянство и се учат. Изключително интелигентни са, разбират абсолютно всичко, но има нужда от търпение и да се научите заедно как да съжителствате, да знаят, че няма да имат собствено легло в следващите 10 години. Нито приятелите. Да, защото тя спи на вашето легло, не в нейното. И това е. И да се обичат много. Няма да сбъркат. Супер, благодаря ти много. Хайде сега да видим какъв подарък ще й намери. Нала? Ще се обърка край. Даже горе-долу и снимката е като нейно куче. Това е от нашите приятели от Хилс. Да. За всъщност възрастни кучета. Вътре имате едни страхотни мостички за едно много готино шампуанче, което е изцяло био шампуанче. Информация за нашата страничка, Фейсбука. Във Фейсбук може да намерите. Там основно пускаме първо видеята, после в YouTube, така че и тази турбичка, разбира се, също е за вас. Да, бе, за тебе е всичко. За тях няма, за тебе е всичко. Ще я пробваме даже. Супер, благодаря ви много. Много Така. благодарим. И лека вечер и приятна разходка. Лека вечер, благодаря.